И здравейте хора, днес ще се слагам ето тези ногти. Ето тези, просто съм ги обърнала, ето те залепват. Ето такива ногти, има и други цветове. Сега да си ги слагаме. Първия ще е този, дето ще е на палец, да. Ето, вторият, чакайте хора. Те са от Чикси, да. И аз си ползвам Чикси. Те много издържат, вече 3 дни ги ползвам, вижте. Що? Много издържа. Чакайте хора. Хорето така и за сега. Сложила съм 3. Ще сложа четвъртия на малкия. Чакайте само да ето така е. Сега е този. Не, ето тук. Вчера си ги мисля, защото трябваше да се къпя и да. Сега този тук. Сега така става. Този ето тук. Този ето тук, май някой. Не, точно са. Този ето тук. Чакайте така. И последния. Така и за сега. И последния го слагаме. И ето така става. Готова съм, хора. Сега ще покажа на тук. Ето така изглежда. Хора, буквално вижте колко издържа. Ето тук. Вижте. Чакайте. Здрасти. Ето. Буквално вижте. Буквално много издържа. Ето вижте. Много издържа. Трябва малко сега. 5 секунди трябва да си кие. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И 1, 2, 3, 4, 5. Ето хора. Тук, ето така. Ще се го намести. Така са, ето. Ако ви харесва, пишете долу в коментарите от Чикси. Много издържат. Използвах алкохолна кърпичка. Просто, защото имам само 3 минути и да не се бави. Ето ги. Даже ето на една кутия.